О, здравейте всички, аз съм Мазен Гейфар едно. От много време не съм качвал клипчета, защото това букук тъп Веном. През цялото време качва някакви мизерни простоти, които реално не са забавни. И сега играем Air Bukakis. О, да, също се Air Bukanir, но аз му викам Air Bukakis. Разбира се, доста труден избор. Знаете какво ще избера? Запустите я! Блад! Holy shit! Сега, дами и господа, трябва по някакъв начин да нацеля правилните бутончета, предполагам, ще натисна Сага. Викинг. Напред. Та не нещо, остана. Назад. Найти игру. О, мога игра мултиплеер. Не. Символ. Викинги. Ето. В момента почваме да играем. Нямам никаква идея на какво игра в момента. Важното обаче, че нали, е Air Bukakis. Загрузка Кюгирия. Нажми огня, защото бива начателя. Омага. О, започнахме. Кво е това? Кво прави в тази къщичка? Защо съм в тази къщичка? Кой съм аз тази къщичка? F1. Запустите учебник. Не искам запустите учебник. Що тя? Движи. Блят, сука. Я примя ти бя боля. Айде. Го. Раш. Вратите. Оу, шит. Нещо стана. Кво стана? Ало. Кой съм аз? А, виждам се как се движа в момента в клетката. Ето ме, в клетката съм. Как сме на камерата? Камерата, смени ми камерата, копале. Приказкия. Какво? Загрузка Кневланд. Квинеланд. Нажми огня, чботи началя. Нямам никаква идея какво четя. Четя. Сука, блят, започнахме. Тичам. Сгое се кара това. Йентир, в въпосон ли е личния состав? Нагора. Нямам никаква идея какво говоря. Жет. Истината, че аз съм руснак. From Russia, my friends. Млакни циганин. Пътя. Проверяте пушка. Уоо. Говня. Я ням хуйню. Айде. Ако се чуете, не знам руски. Реално, така че може да говоря абсолютните простоти. Имам меч! Имам меч! Air Bukakis! А, ето тия летат. Как летите горе? Ето. Не може да ви стрелам нещо. Е, баси майк, нещо ми е ба майк. Оцели го! О, оцели ги те! Още. Тази игра се взех наскоро. За първ път я пускам. Дори няма мерки както гледам. Топа, това няма голям мерник. Айде, нашите! Запусти тя! Иди нахуй, иди похуй! Как се качва корабя? Направление на кораб! Айде бе. Направлята кораба. Е. Ф. Еф едно. Пристимите планер. Направлята кораба. Как се направлята кораба? Как се управлява шибания кораба, копале? Как? Как се управлява кораба? Предупреждение. Друго е управление. Управление. Swim us left. Steer higher. Steer straight! Enemy ship at 11 o'clock! Low! Окей. Друго е. Проехвали. Never mind! Ой, меня езика смените! Смени си най-накрая мизерният тъп пропаднал език. Holy shit! Сега мога да запалиме това. О, yes! А, някой от нашите... Чакай бе, това наш ли е бил? А, я до сега съм го обстрелвал. Окей, прав напред! Към тоя, ебе, е тоя фъгъл, ще го изнесем, моето момче. Давай. Направо, forward, see upwards. Всичко, газ, дай му газ. Запали го, бе. Запали го. Айде, моето момче. Enemy ship at 12 o'clock, level. Давай. Запали го, бе. Не ме интересува, запали го, бе. Арнаша. Forward and up. О, шит, нещо пъти в нас. То не е от нас, нали? А,
Той ме уби! Ева бати нагле, ева взема парапланера или какво каквото е. Oh shit, мога да го контролирам, мога ли? Как се контролира това нещо? Мога да се контролира по тялото. Oh shit, тичкай, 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 тичкай. Тичкай, момченце. Това аз ли съм още? Искам да... О, о, качих се на кораба. Айде. Айде. Принуди ти е. Запали ти е. Айде, то над нашата. О, ще падаме надолу. Нагоре. Тук, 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 виждам, виждам. Айде, нашия. Давай. Уху! Душни пирати за, за винаги. До живот. Форвард. Газ, падай на тия шипа. Падай им. Падай им дайв. Използваме дайв. Форвард. Давай. Ще те смека, пале. Виждаме те. Апорец бласт, а? И ние имаме апорец бласт. Но нещо не ни работиме. Ой, да го майко как скочи. Полен напред към кораба. Левин да ем. Как, как, къде, ебе? Ара. Enemy ship at 11 o'clock. Level. Я го се катерижа, мой човек. Enemy ship at 12 o'clock. Level. I'll take the hell. Е. До тука си. Оооо, шит. Оооо, шит. Умри, бе. Helm. Никой не е какво спаде. О, защо нас има нещо. Ще падаме надолу. Бласт. То му уби. То му уби. Моля контролирам това, това е гадно. Не бе, не бе, не бе. Не бе. Не бе. Не бе. Не бе, идвам. О, шит. О, шит. Не бе. Точно на време идвам. Къде ще се обаче? Нещо взриви. Нещо взриви. А, това е мой човек. Оу, шит. Окей. Тук още малко, още малко. Екемент, екемент, надолу, надолу. Да, надолу, мой човек. Хеликс. Пошли, че хеликс. О, цели го ме. Обърни на малко, обърни малко, бе. Апорец бласт, давайте! Ааа! Шит, парашют, няма ли нещо? Как ще се катерат тия после като паднат веднъж? Айде, следвам всички наши. А, мога просто избира на къде тръгна. Ето това без нас всичко. Просто избираме този кораб, яло. Пак контролира това. Не дай ми нормалност. Ето го. Виждаме те, копале, идваме. Това се скатери това, как го прави това? Искам аз. О, о, как го прави това? Как го прави това? Как го прави това? Шит. О, това си го направи, бе! Че това ако някога видял, ево. Скачаме се нагоре. Към нашия кораб. Не да свиси ме. От тъгала, това е много яко. Как не мога цяло така? А, свалихме го. Добре. О, шит, искам да се кача нагоре. А, как му бира? Към нагоре. Давай. Мазим ги фар едно in the house, мадафака. Не, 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 не към тоя. Не, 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 не. Сигурност не към тоя. Не. Не. Окей, към този точно.
кой? Този. Този ли? Ай, като ти го разрушател, ме. Айде. Ербока кис. Къде сте хили? Тука ли си? Къде са техните? Подолу техните? О, добър съм! Няма ли бомба? Граната, ето граната, ето граната, ето граната! Чао! Аре, метни просто, бе, няма ли граната още една? Аааа, взриви ги, бе! Дали живя? Ами, какво е това? Holy shit. Добре. О, някой ме уби по най-мизерния начин. Ние сме от викингите, yes. Вижте ги, бихме. Бихме ли ги? Да, нямам никаква идея. Holy shit. Ами, аре, чао.